трябва да те души. Айде, много е готин. Качи се. Колебае се нещо. Ще дойде някой друг, че се качи. Няма да ти да. Отивам си. Бързо. Отивам надолу. Дай му се. Шумите още скича вече. Хайде. Горе го накарай. Добре да е едно по-нагоре, айде поне тук. Това да му виждаш зъбите. Ма виждам се, верно има и горе за... Има вътре. Чакай, че не си стана тук. Напрегна се. Има да се вътре. Ето, той се разсърка. Айде давам ти страни да си. Не е за едната дния. Свинската си чест. Излезе, че сте по-тъпи от прасето. Да не се качи. Стане по него. Аз малко искам да не знам нещо. Поначало би трябва да... Ето отдолу гледа животинчето. Това е свиня, всъщност. Никога да му пъгнеш в устата. Браво бе, майко. Еш как се играе. Играе, го пуснеш вътре. Свинята си подава муцуната, това се опитва да го захапи. Вия.